Здравейте от Загреб! Много се радвам, че макар и виртуално мога да бъда участник в дискусията, която провеждате в момента. И изключителна чест ми е да бъда сред всички участници в нея, които поздравявам най-сърдечно. Темите, които сте повдигнали, са повече от важни и не знам дали е търсен ефект или случайно съвпадение това, че организирате тази дискусия. Близо почти точно година след като еврокомисаря Нели Круз беше в София, за да ни слуша за проблемите, които имаме с медийната ни среда. Може много да разговаряме по въпроса за това дали тя успя да разбере всичко, дали добре успяхме да си кажем какви са ни проблемите, дали ние самите сме наясно с тях, дали на нея е работа изобщо да се меси в това. Но така или иначе тя излезе с един доклад, който убедена съм всички седящи на тази маса са добре запознати с него. Но така или иначе нищо повече не последва от това. Ние като представители на медийната среда, активни журналисти, специалисти, блогъри, ако щете, или най-обикновени граждани, не направихме нищо, не само за да осъзнаем добре какви са ни проблемите, но и да започнем да ги решаваме. Защото трябва да признаем, че българската медийна среда е изключително болна. Даже мисля, че няма да е пресилено да кажа, че тя е буквално на смъртно легло. И ако не направим нищо по въпроса, това означава, че обществото ни е на смъртно легло и мисля, че това няма две мнения по въпроса, като ако съдим по това, което се случва в момента в нашето общество, разделението, противопоставянето между протестиращи, непротестиращи, приятелски медии, неприятелски медии, това е изключително болно и не бива да се случва. Но така или иначе на поставените въпроси за това дали медиите са четвъртата власт, според мен няма никакъв спор. Те са власт и като такава би трябвало да бъдат отчетни и тяхната собственост, финансиране и начин, по който изразходват средствата си, трябва да бъдат отчитани пред нас, гражданите. Даже честно да ви кажа, не съм убедена, че един държавен орган или дори да му сложим етикета независим, би могъл да свърши тази работа. За мен това са моите лични разсъждения като журналист и като човек, който гледа малко вече отстрани как се развиват нещата. Мисля, че стъпка първа в опитите ни да оздравим българската медийна среда би трябвало да бъде да се върнем към обществените медии, тяхната функция и защо им лепнахме просто етикет обществени и така решихме, че ги направихме обществени, а всъщност лепнахме етикет на празна кутия без съдържание. Знаем ли какво е една медия да е обществена? Дали това е тя как се финансира именно чрез парите на данъкоплатците, без никакво значение дали тези пари минават през бюджета или се плащат директно от данъкоплатците под формата на някаква такса. Това няма значение. Ние първо трябва да сме наясно с тяхната функция. Когато си изясним този въпрос, тогава трябва да преминем към следващия етап, а именно да ги направим по-отчетни и работата им прозрачни. За мен, например, е недопустимо, че аз не мога на страницата на Българското национално радио в интернет или на Българската национална телевизия, не мога да видя с какъв годишен бюджет разполага. Нито пък мога да видя колко точно са служителите на щат, какви са заплатите, въобще за какво се харчат тези пари, какви цели са поставени. Да, вярно е, че за щастие поне може да се гледа пряко избора на генерални директори, но това за мен е по-скоро проформа. На практика начинът, по който се избират генералните директори, а те на практика са мениджъри на нашите пари, на парите на данъкоплатците, съответно на потребителите на услугата обществени медии, не е достатъчно. Необходимо е да се промени начина, по който се избират генералните директори, необходимо е да се промени начина, по който тези медии работят, защото в момента сме свидетели на изключително грозни процеси, за които никой не поема отговорност. Например, през профилите на отделни предавания, в случая става дума за Българското национално радио, да чуваме говор на омразата, на нетърпимостта, откровена пропаганда и дори
бих казала, призиви към насилие. Това е нещо, за което трябва да се поеме отговорност. И това би могло да стане, ако има достатъчно добре разработен механизъм за отчетност и прозрачност. На мен не ми е достатъчно генералният директор да излиза, например, веднъж годишно с отчет пред СЕМ. Аз искам този отчет да го виждам на техния сайт, искам да имам постоянен достъп до него. И тук от това уравнение не бива изобщо да изваждаме частните медии. Независимо, че много либерални икономисти може веднага да скочат и да кажат това е частно и частното е неприкосновено, не е така. Защото медиите, бидейки четвъртата власт, имат определена функция в обществото, имат определено влияние, което в момента на криза това се вижда особено ясно. Затова частните медии трябва да бъдат не по-малко отчетни и прозрачни от обществените медии. Ние също трябва да знаем кой е техният собственик, техният истински собственик, с какви бюджети разполагат, дали тези бюджети са изцяло приходи от реклама или не. И това трябва да е видимо не само на техните сайтове, да бъде включена тази отчетност в евентуален механизъм за отчетност и прозрачност, който би могъл да бъде изработен. Аз съм убедена, че на масата, на която седите в момента, има достатъчно специалисти, които биха могли да помислят, ако разбира се съгласни с тази идея, как точно това да стане така, че да не бъде поредната независима институция, която се финансира с обществени пари, но изпълнява политически поръчки. Така че за мен това са двете наистина най-важни условия, за да почне оздравяването на българската медийна среда. И едва тогава можем да задаваме въпроса, който на страницата на днешното събитие видях, че се води усилена дискусия за това, кое е първичното, дали качествената журналистика или качествените медии. Ами разбира се, че медиите, защото ако един журналист, колкото и да е качествен, е подложен на системен контрол, съзнателен, несъзнателен, той във всички случаи е доброволен, след като този журналист продължава да работи във въпросната медия, това означава, че качеството на журналистиката ще спадне автоматично. Така че трябва да търсим проблемите при техния източник. И наистина, още веднъж поздравление за това, че решихте да организирате това събитие и за това, че сте избрали много подходящи участници и се надявам, че няма да приключи темата само с тази дискусия или с още 50 дискусии. Наистина ще започнем полека-лека да правим не малки. На нас са ни необходими големи стъпки или както в Европа в момента е модерно да се казва, нужен ни е квантов скок, за да можем да излезем от тази черна дупка, в която се намираме в момента и да започнем чрез една здрава или оздравяваща медийна среда да започнем да си лекуваме и обществото. В противен случай, и тук наистина няма значение дали живеете в България или живеете извън нея. Всеки, който има отношение към ставащото в България, всеки, който има с какво да допринесе, би трябвало да е добре дошъл, защото в крайна сметка от нас зависи дали ще оставим на нашите деца избор да останат в България, да я напуснат или пък да се върнат в България за тези, чието родители си избрали да бъдат навън. Така че пожелавам ви успех и още веднъж поздрав на всички и ви казвам довиждане.